Служители на гръцките силови структури, полицаи, пожарникари и офицери от бреговата охрана излязоха на протестно шествие в центъра на Атина. Демонстрацията бе насочена срещу рязването на финансирането, заплатите и социалните предобивки в системата на сигурността. Синдикатът на полицейските служители обвини лявоцентристското правителство на Сириза, че не е изпълнило обещанията си да запази размера на заплатите и пенсиите на служителите в армията и обществената сигурност. През 2014 година най-висшия съдебен орган на страната Държавния съвет определи всяко урязване на трудовите възнаграждения в сектор сигурност за противоконституционно. За две години правителството заблуждаваше служителите на реда и закона. Първо по отношение на нашите заплати. Обещанията бяха да се придържат към решението на Държавния съвет за възстановяване на заплатите до нивата им през 2012 година. Но това не само не бе изпълнено, но правителството подготвя нови урязвания на трудовите възнаграждения. Полицайите твърдят, че работят при лоши условия с устарели патрулни коли и комуникационни системи, които могат лесно да се подслушват от престъпниците. Освен това, персоналът не достига. Имаме много сериозни проблеми и ако управляващите не им обърнат внимание, цялата организация ще се срине съвсем скоро. За това сме тук, да отстояваме нашите собствени права, както и правата на гръцкото общество, което изисква от нас защита на морските граници. В мирното шествие покрай сградата на парламента на площад Синтагма се включиха около 1200 полицаи, пожарникари и служители на Бреговата охрана, които скандираха антиправителствени лозунги. В понеделник Гърция и нейните кредитори се съгласиха да възобновят преговорите по прегледа на свършеното по третата спасителна програма, но само след като Латина се съгласи да преразгледа така наречените фискално-неутрални реформи след 2019 година.